Здравейте, YouTube! Аз съм Камок и съм тук с четвърти или пети си клип на сервера KingCraft. Така, реших в този клип да ви покажа някои нови неща. Навяза, че съм ютубър, с ранг ютубър, така. И реших да ви покажа някои нови неща. Като например, ново нещо е Warp Event-2. Ето и ви спамва и гледате нагоре. Така. Ето го Warp Event 2. Значи тук някой го сложил. Има си системка. Слагате един редстон. Нали? И хвърля тук полшенки. Но сега няма. Защото евента е винаги в 7. И ето го отстрани. Ето, слагате. И то почва да хвърля полшенки. Значи, това е първото нещо. Ето го Warp Event 2. Така. Друго нещо, което искам да ви покажа е Warp Gel. Пак аз го строих. Ето го Warp Gel. Ето го, от високо. Ето го. Това е Warp Gel. Само да ви покажа. Ето, тук фри храна и легла. Защо някой е струшил леглото? Чакайте малко. Така. И това е общо тук. Това са сайте. И така. Следващото е Warp Fishing. Тук си взимате безплатна. Тук взимате безплатна водичка. Идвате. Клякате. Хвърляте. И чакате. На спокойствие. Няма кой да ви тормози. Няма кой да ви безпокои. Ходите си риба на спокойствие. И така. Сега ще чакаме да видим нещо. Да хванем нещо. Така. Няма да ви сам. Следващото нещо е Warp. PvP. PvP клетка. Ето го. Ето тук е Warp PvP клетката. И започвате да се бъхтите. Общо взето е само това. Няма друго какво да ви покажа. Дано да ви е харесал клипа, абонирайте се, влизайте в нашия сервер. И да не забравя. Има някакъв технически бъг в сервера, нали? И този технически бъг е, че мембарите не могат да пишат Warp. Все още го оправяме, нали, главните хостерите те са два хостера. Все още го оправят. И така че, ако влезнете и напишете Warp и не ви покаже нищо, не се сърдете, защото има бъг. Дано скоро да го оправят. И така. Няма друго какво да ви кажа. Дано да ви е харесал клипа. Аз бях Камок. Вие бяхте с мен. И дано да ви е харесал клипа. Абонирайте се пак, да ви кажа. Влизайте в сервера. И не забравяйте бъга. И до скоро.